Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Ждравиги и това е едно ново видео. Сега ще ви покажа как да снимате с телефон, по-скоро на телефона. Ще ви трябват една от тези програми. Аз в случай използвам Mobizen Screen Recorder и Free Screen Recorder на Root. Мисля, че една от най-добрите Screen Recorder ето тази, защото тя е доста готина и сега записвам с нея, но вие може да записвате с друга програма по ваш избор. Да, когато цъкнете на Screen Recorder, ще ви излезе в менюто. Ето. Примерно, аз искам да проверя някои настройки. Ето, може да си я закупите, ако ви е харесала. Ето, може да минимизирате рекордера. Всичко може да направите тук. Да включите аудиото, да чуват някои, защото така е малко самотно. Да, няма какво друго да кажа, освен че това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре и ще се видим следващия път. Чао!